Szymon, gadać wam. Ciao, ale mu puta. Ja da wiem. Bravo! Slimaniko. Da, Slimanako. A така. Дава браво с на тема. Хей, ти направи това, не е вярно. И дори не се казва Мадема Джони. Браво за Джони! Джони, браво, здорово, здорово. Снима ли го? Да, Снимако. Така е. Още го снимам. Па браво с на Джони! Но, не го направи. Браво, Джони! Я да видим какво си снимам. Дай,